Той е сириец от палестински произход. Завършил кинорежисура в България, определя себе си като бежанец и се чувства у дома си там, където може да работи. Не е лесна, нали, човекът да бъде изгонен в целия свят. Това е много, много тежка работа. По принцип съм палестинец, нали. Тук ми наричат безгражданство. Обаче живях в Сирия, докато, нали, избухнала войната и тръгнало само там. Където мога да правя филми. Това е. Моите книги, моите филми, това е за родината. Каква беше обстановката в Сирия, когато решихте да напуснете там? Ужасна, жестока и аз никога не съм мислил, че това нещо ще стане там в Сирия. Самата война е страшна, нали, самата война. Докато хората се воюват, но си не знаят за какво воюват. Днес ще пристигнал съм от Бейрут и някакви такива малки ракети, нали, баднали около мен и аз крих в някаква сграда и аз помня тогава някъде около 10 човека са умряли по тая нападение. Помислил вече няма да остана повече в Сирия и преместил там в Ливан и живях там 2 години. Щом започва войната в Сирия, той изпраща децата си в Европа и отива в бежански лагер в Бейрут. Със себе си взима само малка част от книгите си. Помислях как да се тръгна в отвореният свят. Защото, нали, около мен вече всичко е затворено. И дъщерите ми вече, нали, живеят в Норвегия. Едната се роди тук в България и тя носи българско гражданство. Спомените за България запечатват най-хубавите му години. Тук той открива призванието си и започва да се занимава с писане и кинорежисура. Но животът му надминава и най-дръзкия сценарий. Намерих себе си тук, да кажем така, случайно. Така, занимавам се с българския език по една година в ЕЧИСЕТО. И после, нали, ми приеха там в Витес. Аз правих по една курсова работа, по една история от Илин Билин, например, тази Бролетна измама. И знам много хубави неща и за Алико Константинов, и за Николай Вапцаров, и за тези, нали. И това е много. Има много такива хубави и добри спомени за България. Единственият начин да продължи напред обаче е да изтрие напълно спомена за дома. Знам, че целият район е разрушен. Вече не ме интересува какво става с моята къща. Не искам да се върна там. Мисля, че аз прекъснах връзката с и спомените, и района, и всичко. Не искам да се върна там. Нищо не ми липсва вече. Според Фаджър, истинската родина не е в мястото и вещите, а в сърцето на човек. В неговото е киното. И сега се надява да изгради живота си от начало в Швеция. Аз знам, например, че миризмата на дъжда в моята родина не е. Или дъжда не се мириши, например, както в Швеция. Ще търся. Не знам, ще успея или не. Обаче трябва да намеря тая памет, да, и това е съзнание. Но за да мога да продължа моя живот там, трябва да прекъсвам с дето станало там в миналото. То миналото е минало. Че вече киното и моя живот, и моя родина. Аз мисля, че мога, не знам до някъде това ще стане, обаче и мога да намеря себе си там. Имам много хубави неща тук, много хубави спомени тук в България. Мисля, че до края на живота си ще помисля да се върна тук. Ще ви чакаме с нов филм тук. Добре, аз ви обещавам, така, ще направя нещо, да. Да, много ми ще бъде приятно да направя нещо тук и в България, и в Швеция.